съм Диан Николаев Николов и ще снимаме клип въпроси и отговори. Това е началото на моя канал и с мен е Спирзал БГ и Публика Мирослав Ценов. Така. Сега в YouTube, дами и господа. Само искам да кажа нещо. Докато заснемахме този клип, Напишете Спирзал БГ слякни БГ с главни букви. докато снимахме, се случиха толкова неща. Имаше толкова средни пръстове, чай да не псувам, че има малки деца. Имаше просто много проблеми. И какво? Тъй като гледам, че времето ни свършва, може да зададем само 3 въпроса. Един въпрос от всеки го. И той ще се отнася за съответен човек. така, аз предизвиквам и вас двамата. Колко банана можете да изядете на много? Един. 10. Аз мога да напъхам един балан в устата си. Втори въпрос. Дани, казвай. Добре, втори въпрос. Миро, назови ми 10 имена. 5 испански, 5 английски. Може ли 5 български? Бързаме. Бързаме. Иван, Никола, Мирослав, Даниел, Джидо. Станаха. Английски. Така, бе, остави бе. Сега има последен въпрос. И едно гръцко. Последен въпрос от Миро. Така, искам да ми кажете колко е голям, когато ви надърне. Моля? Шегувам се. Моето предизвикателство е към Даниел. Дали ще ми дадете блека си за един ден? Ти болен ли си, бе, да дам 450 лева и няма. Добре. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви хареса. Долу в Другия път описанието. има 10. Въпроса. Долу в Не, описанието. 12 по 3 на всеки. Да. Долу в описанието ще има линк към моя канал и на този бълък тук. Ако Имам 17 Джидо, 000 абоната, бе. ако Джидо не забрави да сложи линка към канала ми, това ще е за днес, защото бързаме. Това клипче е така кратко. Това е новия канал на Джидо, мисля, че го казахме, ще се казва Несквик. Не, клипът е въпрос и отговори епизод. Първо, надявам се да хареса, дайте лайкчета, задавайте въпрос долу в коментарите. Задавайте задължително въпроси. Кажете, ако искате да напишете колкото въпроса искате да кажем, предложете някакви, ние ще ги включим в видеото и ако не са тъпите. Да. И дайте абонации, коментирайте и до скоро. Дайте лайкове и чао. Довиждане. До нови срещи.